Ще взема, а падне. Ерси! Благодаря ви много. Толкова хубаво ръкопляскаш, че ми идва направо ти скубна мустака от кеф. Здравейте! Вие гледате Споделено с Камелия, следобедното ток-шоу на TV7, което не спира да ви разказва нови и интересни истории всеки делничен ден. Ти кога ще дойдеш до мен? Кога ще станеш тук? Искаш ли сега? Ела те цунем, бе, човек. Ела! Не, отказваш ми. А болен си? Ари като оздравееш. Обещаваш? Добре, обещавам им. Така, заглавието на днешната такава история е "Убиха кучето ми". Става дума за историята на първият ми гост. През февруари тази година 4-месечното му кученце на име Диор било сгазено пред блок. Той го приел много тежко, а какво се е случило след това ще научим точно в този момент. Моля, посрещнете Георги Ливонов. Здравей, Георги! Заповядай! Това е моето място. Веднага надуши къде е моето място. Всеки обича да ми сяда на мястото и най-вече да ми пие от водичката. С тебе се познаваме от доста така време. Идваш редовно на мои участия. Той ми е много голям фен. Харесваме и песните, харесваме мене. Радвам се, че си се свързал с екипа на Споделено с Камелия, с Савина. Съжалявам само, че повода е неприятен, който ми гостуваш. Щях да съм по-щастлива, ако пиехме тук и ядяхме и се веселихме с моите песни. Т.е. можехме да се веселим. Но случват се и такива неща в живота. Та сега разкажи ми какво се случи. И как се случи, и кога се случи. На 25 февруари тази година аз бях в болница, понеже имах алергия и така се случи, че майка ми да изведе кучето. Към 8 часа вечерта пред блока имаше и други кучета. Това беше, в смисъл, ежедневна разходка, така ли? Да, вечерната му разходка. Имаше и други кучета, той беше много игриво куче. Много контактно куче. На детска площадка? Да, на детска площадка пред блока. С катерушки, дето си играят деца през деня. И като се върнах от болницата, нали, видях, че майка, понеже тогава и баба ми беше в нас, и майка ми и баба ми плачеха и аз веднага попитах къде е Диор, обаче беше ясен отговор, че нещо е станало с него. Тя майка ми като ми каза в първи момент, че е сгазен, аз веднага помислих, че може да е оживял, че може само да има някакви контузии. Да. Обаче като каза, че, нали, че е починал, нали, на място, веднага първата реакция, която на човек може да му е да се разплаче. Много плак. Много го обичах това куче. Много привързан бях към него, въпреки че беше толкова малък. А то на каква порода беше кучето? Хъски. Сибирско хъски. Сибирско хъски е на каква възраст? На 4 месеца. Съвсем мъничко. Да, беше малък. Малък, но вече започваше да расте, да се държи като голямо куче, като истинско куче. И той беше много привързан към мене. Помня, когато се връщах от болницата, понеже аз бях една седмица там. И когато се връщах, той ме чакаше в нас, посрещаше ме. За твое участие също. Значи посред нощ пак те посрещал. В смисъл такъв, понеже брат ми има куче и всяко куче си е привързано към неговия стопанин. А ти си имаш куче, брат ти си има куче, две кучета, заедно ги гледат и котка имате. Значи обичаш животни. Много, от малък. Ти каза детска площадка, си е играл кучета. Че там минават ли коли на тази детска площадка? Те паркират там. Те го използват като паркинг. Да, и другото, което е на едното куче, собственик е едно малко дете. Само, че тогава, за моя радост, майка му го беше извела. Защото той много сигурно ще да се хвърли да защитава кучетата, като е видял колата. Тя много бързо е карала колата на детската площадка. А кой е карал тази кола? Една жена от нашия блок, не я познавам. Разбрах, че се казва Диана. Да, може да се нарече. Аз само да ти кажа, че ние канихме Диана да участва. Тя призна, че е сгазила кучето, но веднага го е завела на лекар. Платила е там разноските по прегледи, опитала се да помогне, което в последствие какво каза? Каза, че искал да купи друго куче, но ти си отказа, защото си искал Диор бил незаменим, предложила ти 200 лева, ти си казал 500. Тези неща тя ги разказа пред нашия екип. Сега ще ви разкажа как Смятам просто, че искаш да изкараш пари от кучето. Това са нейните думи. Това е пълна лъжа. Когато разбрахме, аз наистина бях много нервиран, ти не мислиш
трезво, когато стане Но нещо ти такова. каза, че си обичал много това куче и Да. нормално да си реагирал така. И аз не можех да говоря, той тогава брат ми се обади и каза, нали, как може, нали, казва, ако вашето дете беше изгазено, понеже днеска кучето, не дай си Боже, може да е А дете чакай, на тази детска площадка играят деца. А как Да. така се паркират там коли? Не е ли забранено? Ако утре това, Забранено е, което се е естествено. случило с твоето куче, се случи наистина с дете, какво би се И това е моя въпрос. последвало? За това нямам думи за такива шофьори и не съм ми казал да ми дава 500 лева. Ние казахме, нали, колко разноски ни е струвало това куче, понеже не знам, сега е времето да кажа, че аз това куче съм гледал с мои пари. Баща ми е почина преди 2 години и от пенсията, която получаваме, нали, аз сам се грижах за кучето. Ти ли си го купил от магазин? Да, От не, зоомагазин ли поръчах го купил? го от интернет. А колко плати за това куче? Извинявай. за въпрос. 180 лева беше. 180 Ми лева. го доставят, след това 75 Плюс лева ваксини, за предполагам, ваксини, защото те са през 3 месеца, докато са малки, се поставят. Хапчета, храна. Ама аз не съм искал, даже друго куче да ми беше дала, щях да го приема. Не съм казал, че не искам, а 500 лева изобщо не съм казвал. Въпреки, че това е много повече. Аз съм от 200 длъжна да лева. предам нейните думи, това, което тя каза. Ами излагала. Но ние поканихме да ни бъде гост, така че да разясним случая. Това... Ти имал ли си други животни? Друго куче имал ли си преди това? Не, котки съм имал. Котки? Имал съм риби, хамстери, всякакви животни. Всъщност обичаш животни. Много, много обичам животни. Твоето куче и кучето на брат ти, те бяха ли роднини? Братчета или... Не, значи първо стана така, че той си взе пак хъски, само че беше женско. Пак ли от Пазарджик, пак ли по интернет? Не, негов приятел му го подари едва ли не. И след това решихме, гледахме един филм Седемте войни или нещо такова беше. И решихме, той е с хъските, и решихме и аз да си взема. Обаче решихме, че мъжко и женско няма как да съжителстват. Или да е мъжки? И заради моето, понеже ние повече го обичахме, беше много послушно, много умно куче беше. Ето го на снимката. Това на стените е то, така ли? Да. И беше много умно и решихме да продадеме женското куче и да вземем мъжко на нейно място, за да могат да живеят. В смисъл да си съжителстват правилно. Иначе ще имате много бебе. Да. И така и стана. И сега е само това бялото. Само На бяло. брат ми. Той много порасна. Въпреки, те че са Диор беше малко по-едра. по-голям. По-едра порода са хъскито. И сега? Ами сега първо ще чакам да ми мине бала, да кандидатствам и тогава може, евентуално, сигурно пак ще си взема куче. Но не знам, много е тежко, когато го загубиш и трудно се преживява такова нещо. Много хора, които са имали кученце и по някаква причина са ги загубили, казват, че не искат друго куче, че другото не може да замени И аз така това реагирах, вече, което да. го няма. И аз така реагирах в началото. Остава Обаче една брат ми празнина, която е незаменима. При теб така ли е или смяташ, че времето ще ти помогне да така си е, вземеш друго обаче кученце? брат ми постоянно ме бута, хайде да вземи си ново куче, защото той иска явно за него да има компания, ама на този етап мисля, че няма да си взима. Виж какво? Ти на колко си сега? На 19? Ами, да, на 19. След малко след някой друг месец ще навършиш 20. Вземи си една кучка и се оправи и те така. Нали си ми приятел? Малко да те разсея, извинявай, нали? Не, така за с теб моите всичко ти шеги. е простено. Понеже съм те виждала на много мои участия, много пееш, забавляваш се, винаги си в Да, компания. така е. И опитвам се така малко ведрина да вкарам, колкото и да ти е тежък Да, момент. въпреки, Аз че също съм темата е загубила куче. Много страдах, бях Помня, когато издирваше твоето, когато го беше изгубих загубила. куче, да, Шанел намериха ми я. Радвам се, че хората ми я върнаха. Има и добри хора. Удържах си на обещанието, дадах им на хората това, което бях обещала като награда. Радвам се, че си е при мен кучето. Знам какво да загубиш или също ми е починало едно куче. Болката е голяма. При мен даже нямам брат и сестра, самичко съм и ми е много в смисъл, тежко ми е. При тебе, предполагам, болката е също така силна. Но след този инцидент, ти виждал ли си се с тази жена? Не, даже не знам как изглежда. Майка ми я е С виждала. Диана, говорил ли си поне някога след... Не. Леля ми след това се обади по телефона. нея? Да, и каза, нали, колко е струвало да гледаш куче, защото тя явно не е наясно. Пита кога, нали, ще ни дадат това куче, защото те казаха, че до една седмица ще се обадят, така и не се обадиха. И тя тогава се държа много грубо, много арогантно. С Леля ти? Да, започнаха да говорят на ма, ти пари ли ще искаш за това куче, ма? Пари не се изкарват от куче. Ние не сме казали, ние просто казахме колко са разноските, не сме казали 500 лева. Това тя е решила да го добави в нейн интерес.
А когато точно по време на инцидента, когато тя е блъснала твоето куче, тя ли го е закарала в болница? Тя каза, че тя го е закарала. Да, майка ми тогава я казала, поне да го закарат на ветеринар, ако може нещо да се направи, да се направи. Обаче, нали, майка ми беше пред блока, тя не е имала пари в нея. И доколко знам, е струвало 20 лева да даде на ветеринара, за да се остави там да го погребат. Не знам, не съм много наясно. Но е била мъртво, когато са го закарали. А не знаеш какво се е случило след като кучето вече е издъхнало? Не Те знаеш са го къде оставили там, в погребано, не клиниката. знаеш. Не. Ти не искаш ли да го видиш? Исках, но майка ми не ми даде. Спести ти това. Да. Много тежко е било. Много кръв. Тя, между другото, е щупила краки на друго куче, което са си играли. Те са били 4 кучета. И това ми е най-странното, как може да не види 4 кучета. Тя назад ли е карала да се напред, паркира? много бързо е карала. А минала през тях? Да, буквално. Щупила е крака на едното, убила е моето. Другите, слава богу, някак си са се измъкнали, не знам и аз как. Значи били са 4 кучета, едното е починало на място, другото щупен. Много ли кучета се разхождат там на тази детска площадка? Ами извеждат се, да. То няма и къде другаде да се извеждат. Тази детска площадка е много натоварена. Кучета, деца, коли, всичко на къде. В кой район е това? Люлин 7. Извинявай много, на тази детска площадка светофара за преминаване на куче, дете и кола. Има ли за ориентация, че там е голяма блъсканица? Ами няма знаци, все още няма знаци. Защо не се обадите да сезирате там? Ами аз говорих с... Кмета най-малко, примерно, на общината, на този район. Люлин ли е това? Паркират, да. Люлин! За да знаеш, че поне кучето ти не е напразно починало, да се променят нещата. Да няма впоследствие пострадали, не дай си Боже, деца. Да, аз точно за това се свързах и с вашето предаване, понеже знам, че се занимава и благодаря с такива проблеми на обикновените хора. И затова се свързах. Понеже никой друг не дава гласно за такива проблеми. Говорих с един полицай, нали, да подадеме жалба. Не да я съдиме, защото тук в България за кучетата едва ли някой ще обърне внимание. Казаха, трябвало на място да стане, обаче човек като е толкова плашен, толкова паникьосан, как да се сети да се обади на полицията в такъв момент? Няма как. Ама ето сега вече време доста мина всъщност. Да. Сега може да се пусне един сигнал до кмета на район Люлин и може вече да се сигнализира за този проблем, за детската площадка, за това, че се паркират там коли. То е масово, на всяка площадка, не е само пред моя блок. Масово на детски площадки се паркират коли? Да. Точно така. Скъпи То е зрители, претоварено от коли в Люлин. Няма къде да ги паркират. Много. И децата няма къде да си играят. И не дай си Боже, може да пострадат. Ама те там повече си играят в училищния двор, слава Богу, там няма коли. Ето, остава и в училищния двор да се паркират. Скъпи зрители, след малко при нас ще дойде братът, близнак на Георги. Останете с нас, за да го видите. Вашата история има значение. Запишете се за участие на телефон 80 66 366 с код за София 02 или на мобилен 0879 99 80 41, както и на адрес София 1421, улица Червена стена 4. Не забравяйте да посочите телефон за обратна връзка.